ne sme garci, Bugarini, Srbi, čeda smena Aleksandar, gordost Makedonska. Горди собственици на чисто нова антична история, наследници на Александър, Клеопатра и Самуил, обитатели на земя родила човешката цивилизация. Това са те, хората, които сантиментално наричаме братя македонци. 20 години след като България първа призна съществуването на независимата държава Македония, част от тези братя продължава да имат един основен проблем. Ние имаме проблем пред се с бугарите, кои не ни го признаваат язикот и нацията. Перверзијата на бугарската политика. Како наше бугарско потекло може да се зборува? Цепале Македонија, е! Бугарската политика работи за придобивање души во Македонија. Лажат! Лажат и сушат! На Балканите лъжите и историята често разменят местата си. И ако доскоро те бяха пазени за вътрешна консумация, преди 2 години македонското правителство реши да затвори всички усти с твърде голям залък. Проекта Скопие 2014. Ова е проект каде што ни кажува дека Македонија била, е и ќе остане национална и библиска земја. Сите личности што потекнуваат од Македонија, кои што имаат дадено допринос во историјата на Македонија. Мнозинството од македонците веќе се сметаа дека се потемци на античка Македонија, благодареки пред се на државната политика, која во последните интензивно 3 години ја комплетно менува историјата на Македонија. Ние со тие антички македонци имаме име. Никој друг не е македонец во светот. Имаме територија. Ние оваа земја се вика Македонија. Не сега се вика. Се викала веќе милениум. В момента по проекта се изграждат паметници, фонтани, црква, музеи, административни сгради, триумфална арка и дори нов мост над река Вардар. Всичко това във време на финансова криза и безработица между 30 и 40%. Всичко това в центъра на македонската столица. Центарот на Скопје е наликува како еден Дизнелент или паркот на Астерикс во Париж што постои. Цела друга Македонија нема ни патишта не се прават, ни никакви културни настани не се случуваат. Значи, се работи за мене, оно што се нарекува е на концепцијска карикатура на главниот град на Република Македонија. Основна движеща сила на тези строежи е така наречената антиквизација. Опит за обединение на мултиетническа Македонија около общи антични корени. На фона на този мащабен декор за гостите на Скопие остава логичния въпрос. Защо на някого в 21 век би му хрумнало да строи в бароков стил? Ето отговора на един от авторите на проекта, архитект Вангел Божиновски. Площадот во барокен израз пред най-големата католичка катедрала Свети Петар во Рим е копија на площадот во Джараш, изграден од македонски архитекти при походот на Александар III Македонски. Куполите на Свети Иво де ла Сапиенца се всушност копија на архитектурата што ја остава македонизмот кој се вика елинизам во Петра. Значи, објаснението е благо речено малоумно. Оние кои што имаат стручно око или образование, која ги гледаат овие работи, или се смеат, или ми приоѓаат како да ми умрел близок и ми изразуваат сочувство. Идејата на овие згради е да представуваат еден нов кулис, театарски кулис, за брза промена на идентитетот на народот. Архитект Мирослав Гръчев е познат в Македонија като автор на националното знаме. Преди да стане преподавател в Скопския университет, Гръчев създава градоустройствения план на Скопие и е кмет на централната столична община. Само дилетант, само будала може да зборува за македонска култура, македонска историја во предисториско време, во неолит или во палеолит. Тоа во нормални
zemlji bi trebalo da služi kako deo od parodiji ili komediji, kaj nas tije luge im dava mikrofoni i govornici seriozno da zborat i da go sramat ovoj narod. Koga zboruvame dali македонската култура, архитектура, уметност, историја има барок, треба да се каже дека во суштина македонската архитектура го оформува барокот. Барокот во Република Македонија е врзан со во времето кога Македонија била српска колонија. И затоа јас велам дека во Република Македонија покрај процесот на антиквизација оди и процес на југословенизација. Значи, од една страна гледате антички македонци, а од друга страна гледате југословени, а во идентитетот има некоја хумористична димензија. Македонија! На последните, да речеме, спортски навивања, тоа се гледа во еден парадокс, кај што навивачите ставаат шлем од античка Македонија и пишуваат на челото 4S. Јас велам, што сме ние? Антички југословени. За мене, јас тоа го нарекувам идентитетски циркус. Потомците на Македон, белата раса ја зачнав и од кај вас започнато се. Македонија цела да е, секој да ја знае. Има и куриозни случаи, когато, да кажем, министер на внатрешните работи убедено ме убеждаваше, че всъщност живота на земята е започнал от това, че в Библията, така е било записано, е имало в началото и камък, и дърво, и македонец. И той е трил явно камъка и дървото и е тръгнал живота на земята. Академик Боже Ристовски от Македонската академия на науките е баща на съвременния македонизъм. Той е автор на скандалната македонска енциклопедия, която предизвика истински международен скандал. В книгата Вапцаров присъства като македонски поет, а българската държава е обвинена в асимилация на македонците у нас. Енциклопедията е спряна от разпространение в Македония. Това беше паганска държава, а ние постепено го прифативме овде християнството во рамките, во границите на Византија. Вие гледате какви се цркви и катедрали и се откриваме и денеска на наша територија. Тоа беше християнска цивилизација. Значи, што ни не може да се словените... Од 40-та до 90-та година имаше тука една голема полемика чии се Кирил и Методи, чии е Свети Климент, чии е Гоце, чии е Јане Сандански, чии е Даме. И најдобра прекина со тоа што отидовме во античка Македонија. Вие ако погледнете, да речеме, самиот концепт на спомениците во Република Македонија, Свети Климент и Наум се 10 пати помалечки од Александар Македонски. За сега в центъра на Скопие липсва паметник на македонската принцеса Клеопатра. В Македония, например, има дружество на египтяните или на египтците. Аз първо помислих, че става дума за някакъв ромски клан, за цигани, нали? Защото какви египтяни в Македония? И най-официално ми обясниха, че тъй като някога Александър Македонски е стигал до Египет и е общувал с Клеопатра, тя е изпратила някаква група от египтяни, също са идвали на посещение. И естествено, като са дошли, са се родили, нали, деца, останали са тук и така нататък. И от тогава още в Македония живеят и истински египтяни. И дебело подчертаваха, ние не сме араби, като тези, дето сега населяват Египет. Ние сме, казва, истинските египтяни, които са съхранени на тази територия. За всички скептици публикуваме тези статии от македонския печат. От тях става ясно, че от Дружеството на египтяните в Македония не само твърдят, че наборяват 1 милион души и искат да бъдат споменати като официално малцинство в конституцията на страната, но дори настояват между паметниците на Александър и Гоце Делчев в центъра на Скопие да бъде издигната пирамида заради техните юнаци дали своя принос към общата антична история на страната. Майка Македония, на цел свете.
веќе во учебниците, во академските изјави, во книгите, а масовно таму кај што до вчера пишувало дека македонците имаат словенско потекло, сега пишува дека македонците се потомци со античките македонци. Кирил и Методи, тоа се основополучниците на македонската книженост и култура. Македонија били са земја, античка. Император Јустијан. Он е нели, римски император, има голем допринос за нашата земја. Никој нормално не може да ви каже точно каква е врската помеѓу нас и да речеме Јустинијан. Значи се употребуваат историски факти, се мешаат со легенди, потоа во една пропагандна, но болна, патолошка кујна се претвараат во отров, пропаганден отров за македонскиот народ и се претвараат во бетон, во бронза. Освен Александър и император Юстиниан, друг основен герой в проекта е цар Самуил, изписан с буквата О. Самуиле, цар македонски, од дола иде твојата војска. Првото име на Самуиловата држава Склавиния. Било Склавиния, не било Бугарија. Името Словени потекнува од македонските Словени, од македонските Склавинии. Цар Самуил има оставено голем белег во историјата на Македонија, каде што се борел, може да знаете, она битката со Болкашин, каде што на секој стоти војник му оставиле по едно око. Доку отвориме учебниците в училиштата в Република Македонија, ще видите, че самите учебници се пише как българите няколко пъти са окупирали Македония, как българите са били фашисти, личности от българската история, като почнем от Кирил и Методи, цар Самуил, брате Миладинови, Гоце Делчев, Тестина Мидова Царов, които там в техните учебници са представени като някакви македонци по националност, които не само са македонци, ми се борели против българите. И още повече, мисията на Кирил и Методи е мисия антибугарска. Тоа денеска они го слават, меѓутоа нивната мисија е во основата антибугарска. Ако това звучи екзотично, следващата част от историята на братска Македония е задължителна. През 2008 година се ражда тезата, че македонците имат истински живи цар и царица. Те останали на територията на днешен Пакистан след смъртта на Александър по време на похода му в Персия преди 3000 години. И в един момент, много усилено в македонското общество, се лансира, че е време роднините да се върнат. Някъде в Пакистан има едно племе, племето на хунзите, които са хора изцяло приличащи на днешните македонци. И че тяхният лидер желая да се върне и да види майката родина. Скопие беше обкичено като все едно, че пристига някаква световна личност. Цялото държавно ръководство бе строено на аерогарата, червени килими, държавни коли и бяха посрещнати принцът и принцесата, които пристигат от далечен Пакистан, втората родина, така да се каже, на македонския народ. Го чуваме аманетот во нашата душа и срце. Добро дојдовте дома. Шеда на Македонија. Бяха им отдадени държавнически почести, приети на най-високо равнище, премиер, президент и така нататък, разходени из цяла Македония, но това, което мене ме потреси, е, че се намериха и много обикновени хора, някои от които подариха на това кралско и царско семейство, македонска земја, защото казаха, не може, вика, българите да връщат на своя цар земја, а ние също си имаме наш цар, той трябва да си има земја в Македонија. В
Страни от историята, Скопие 2014 е нагледно доказателство, че на Балканите всичко, дори изкуството, може да бъде политика. Най-голема кражба на векот. Сградата почна с 23,5 милиона, а сите професионалци знаят дека таа може да се изгради со два пати помалце пари. Проектот веќе чини над 400 милиони евра. Колку ќе чини до крај, никој не знае. Проектът Скопие 2014 се случва без допитване до народа и без прозрачен конкурс за изпълнители. Инвестицията е опит на управляващата партия от ВМРО ДПМНЕ да обедини македонците пред лицето на приближаващия нов етнически проблем в страната. Знаете, вие имате един парадокс. От една страна, вие славейки го името на Александър Македонски и правейки се дека сте много голема нация, вие внатрешно ги отбивате сите други од себе. Ги одбиват и албанците, и турците, и ромите, и власите. И значи, наместо единство, вие правите неединство. Тука, според програмата на владата, треба да бидат намени и институции кои што се подполно инкопатибилни една со друга, да речеме Уставен суд и археолошки музеј. Што да го ставите во некаква телевизиска пародија, луѓето ќе се смеат само на помен на таква малоумна идеја. Меѓутоа, еве, ние ја живееме во реализација и тоа во зграда која што во само 7000 квадрати, во кој што не може да влезе ни дел од археолошкиот музеј, веќе сега чинат над 40 милиона евра. Неверојатна вистина е дека автор на локациите, урбанистичките решенија и идеите е еден човек. Тоа е нашиот премиер. Какво обаче се случва с тези, които проговорят публично? Особено ако нарекат себе си българи в Македония. През 2007 в BTV репортерите ви разказахме за побой над българи от македонска агитка край плочата на Мара Бунева в Скопие. Няколко месеца по-късно това интервю е излъчено в една от македонските медии в рубриката «Без коментар». Следват няколко бързи разследвания и на трима от българите са повдигнати различни обвинения. Въпреки протестите на международната общност, че процесите са политически, двама от героите във филма влизат в затвора за по 3 години. Можеш да бидеш сърбин, албанец, влах, циган, всек може. Ама вече като си българин, ти си предател. За вас, българите, трябва само един нож и да ве зарие некой в дзида. Българи, татари, умрете българи. Здравко Здравески е бивш командос от специалната част Лъвовете, създаден от Любчо Георгиевски през 2000-та година по време на въоръжения конфликт с албанските сепаратисти. Заговарах на знамето вентилатора, кое не го признавам да биде лавот, символот на българщината. След падането на Георгиевски от власт, Здравко пише писмо до държавната администрация, в което иска да се откаже от македонското си гражданство. Осъден е на 3 месеца затвор, а лежи общо 3 години. После това писмо ги чупа зъбите. Бев плуван българско куче, българската майката ми. В Македония се чувствуваш българин, те струва живот. Тук е комплекса на македонизма. Той знае, че произхожда от българското, но за да наложи този македонизъм, трябва да е най-жесток срещу България. Ако сакате да чуете ова македонска песна, појдете во София или во Благоевград, таму ќе чуете повеќе македонски песни отколку во Скопје. Овде е дефинитивно само песни од бивша Југославија. Секаде като пишало во историческите и архивските дани, като българи, изтрива се и пише се Македонија или македонци. То не можеш да го избришеш. Как ще го избришеш? Това, което е част од твоята историја. Няма кој друг да ни пази нашата историја, освен самите ние. Я сакам мирно.